Дай ми малко инсайт, тая хубава българска дума, за 90-те години. Защото поколението на най-големите ни футболисти, например, е твоето поколение. Да. Футбол, волейбол, баскетбол, големите ни последни постижения бяха изградени в соцрежима, блеснаха международно точно 90-те, но тогава има много неразказани истории. Тогава ето ти даде примера за Левски Тотел, как 6 месеца играете без пари, свършили парите на спонсора, всичко приключва. Ти играй за Славия, играй за Плама Плевен, там са чудовищни резултатите, които имаш. Ще влезем в мачове в история, но интересно в този момент, защото съм чувал подобни истории на маса, разказвани. Тогава големите звезди на отборите, вие имате директен контакт с хората, които са спонсори. Разказвали са ми как, когато се фалира някакъв клуб, как вие търсите кой би помогнал на спорта в края на 90-те, във футбола знам някои такива истории. Имате директен контакт, знаеш тогава по-добре от нас, че спорта се финансираш от хора с малко по-съмнителна, да кажем, репутация. Ако позволиш и да допълня, Деян, да, със съмнителна репутация, но това бяха и хората, които определяха какво се случва в държавата по една или друга форма. Спортисти. Но всички са спортисти. Така наречените. Мутри си бяха спортисти. Аз бях една година в Тунис, точно в началото на прехода. Имах си мои проблеми, не толкова, то не е тайна, разведох се и реших, че трябва да една година да си чиста главата и се махнах. Намериха ми, дойде тук един треньор. Това първото ти излиза на една банка? Да. Не съм излизал никъде, аз бях в Тунис една година и след това в края на кариерата си с Ростен Барчовски бях на Солист Карага. Това за което казваш за Арис, 84-та година беше Арис, след това 93-та Арис и 95-та беше с Реал Мадрид. Историите зад мен са... Не ги запаряй за тези, стигнем малко. Значи минали са от толкова, че не се сещам за тях. Както и да е. Аз се върнах тогава и тогава Левски беше подписал договор, треньор беше Георги Димитров, който го смениха. Не знам защо. Не мога да разбера защо. И стана треньор Миле Протич. Тогава се върнах от Тунис и ми предложиха да се върна в Левски. Направи се много силен отбор. В интерес наистина да Глен Русинов вкара парите в баскетбола в България. Получаваха се пари, които тогава никой не се е сещал. Получава се по 100, по 150 химарки на година се получаваха пари. Аз съм чул истории за този период, как с сакове са ви носили на основните играчи. Защото когато подписах договор, ме ми казаха, ще дадем 10% от парите, нали? Да си покриеш нужди, ако имаш, нали? Нормално, както направих да сега депутата. Когато влезнах в офиса на Глен Русинов, зад него имаше е такива военни мешки с пари. Мешки? Военни мешки, зелените, знаете ли ги? Да. Пълни с кеш. Да, пълни с кеш. Тогава 100 лева бяха зографките, помните ли ги жълтите? Да. Е такива пари. И това според мен беше грешката. А беше на държавата, ли? Че, когато... И аз е факт, че това беше правене на пари. Да, да, влизат безотчетни пари. След това беше ли сюрреалистично, когато виждаш такава гледка? Извинявай, аз понеже не мога да си го представя чисто физически. Аз на живо не съм виждал толкова. Отваряш шкафа и там наредени пачки с пари. Май, по... Говори ми нещата, които съм ти виждал в очите си. По-лесно се е правил селекция по това. Да, отбор на Левски беше начин, много силен отбор. Много силен отбор. Спечелихме за годините, които бяхме, спечелихме и само за една купа загубихме. Спечелихме шампионата и една купа спечелихме. Много силен отбор, най-лесно се прави отбор с пари. Когато имаш пари, тогава вече отбора правиш какъвто си искаш. По твоя модел. Това бяха годините. Несигурни години за много хора. Като бизнес, като живот, като да усещане, защото тогава се намесваха и други интереси, тогава вече започнаха и да се натискат спонсорите, че този не се знае кой какъв интересите, мания, аз им интересите тук и там. В интерес на истината, хората, които се близат гърба на нашия баскетболен клуб на Левски, след това на Плама Плевен, след това на Славия, в нито един от моментите, мога да го гарантирам тук, го казвам в различни текст, хора. Да, различни хора са, не сме имали натиск от тях, нито пък са ни помагали, за да си спечелим това, което сме спечелили. Имаш преди ферплей имал. Значи никога, в нас са ни били спонсори, Галин Русинов, да. Галин Русинов, той в никакъв случай не ни е... Ние първата година, когато играехме в отбор на Левски, той казваше над 50 точки ви дам премия. Ние бихме всичко за по 40, 50, 60, такива разлики бяха. Много силен отбор. Други отбори нямаха тази финансова мощ и възможност и затова бяха на това ниво. След това в Плевен. Румен Петков беше кмет на Плевен, Дарин Великов треньор, Пукълски беше шеф на рафинерията Плама. Отбор направен само от българи, който и на първата година имахме една загуба в целия първенство, шампионат.
Но никога, никога, казвам ви го, никога, никой не е дошъл да ни иска нещо или ние да кажем, това мач трябва да вземе. Такива сега се случили много пъти. В годините след това имахме и други спонсори, когато аз бях в Племен и Племен фалира, когато дойдох и казаха момчета, Плама фалира, нямаме възможност, който иска да тръгва. Значи, да живееш нормално в чуж град или в чужда държава, в случая в чужда държава, чуж град, т.е. независимо, че не стоиш 60 км от София, трябва да имаш някакви финанси, да по някакъв начин да живееш. И тогава се върнах в Славия. Славия тогава, спонсор на Славия беше ВИС-2. Дали сме имали възможност да уредим някой мач или да натисаме някой съдя? Даже и без пари. Даже и без пари. Няма от такова нещо. А ти с кой си говореше от ВИС-2 тогава, когато те беше в Славия? Аз съм израснал с тях. Аз затова направих тази препратка от поколението. Значи, казвам веднага, с Васко Илиев съм бил на лагери години, лека му пръст в Небелмекен. Небелмекен тогава зимата, като отидахме, бяхме ние, борците и мечките. Нямаше никой друг. И гребците, те бяха под... Е, това бяхме. С борци и баскетбол, кофе, нали? Да. Играхме, да, играхме с тях баскетбол, играхме футбол. Между другото, борците играят страхотно футбол. Да, те много играят. Оттам се познавам от спорта, оттам се познавам и с Жоро Лекамопръс, оттам се познавам с всички тези, които са. Аз никога в живота си не съм имал допирни точки с тях. Мисъл, бизнес. Извън, освен спортните. Ма познаваме се, аз уважавах тези хора, те ме уважаваха. И никой от тях, в годините, които е на прехода 90-те до 2000-та година, не се опитвал чрез мене нещо да бъде натиска, нещо такова. Имахме си уважение. Бяхме спортисти, които уважавахме това, което сме постигнали. Истината обаче, че това са, може би, примери, които даваш много полезни за хора, които обичат спорта, но са от по-малко поколение, нямат спомена 90-те. Аз понеже 90-те си ги спомням добре. И това бяха най-така фенските ми детски години, свързани с баскетбол. Обаче, че това е една счупена система. Както и за баскетбол, така и за футбола. С пари за препиране, с пари в сакове и така нататък. Ясно, че рано или късно този модел няма да работи. Не, той няма да работи по една единствена причина. Свършат парите за прането. Точно. И оттам нататък тези, които са изправи парите, няма да дадат собственици пари и отборите фалират. И в тази връзка чувствате ли се ти и да кажем това поколение, което тогава е в пика си на кариерата, малко или много, айде думата предсакане е много жаргонна, ама малко каръци от тази гледна точка, че в тези силни години системата е била сгрешена изначално. Ти така или иначе няма как да продължиш това. Секунда само, извинявайте. Важен да. Адресат. Ще се обада по-късно, че имаме интервю. Говоря в момента. Айде, майки. Чао, момче. Здрасти, Боби. Сина има детали да му дигна, че после ще кажеш, то не ми дигаш и да. Така. Не сме го мислили това. Не, от позицията на времето след това си казвате, окей, тия години бяха такива едни... Хем много силни, хем обаче през няколко години всички сте в Левски, после сте в Славия, в Плама, нали? Трябва да търсиш да решаваш. Това те задържи в България по един друг начин. Задържате хем в България, но не ти дава. Държите в България, обаче след това, от вече позицията на годините, виждаш, че порочната система предсаква спорта, не тебе. Да, тя затрива... Тя предсаква спорта, тя те предсаква спорта. Свързано до толкова, че ти винаги... Значи, да, може би тези, които са били на по-друго ниво спортисти, са били предсаквани. Но когато си бил на върха, никой не си бил предсакван. Но когато помислиш, в момента не си го мисля в този момент. Защото казваш, да, аз съм правил нещо, което съм го правил на максимума. Значи трябва да нормално да бъда обезщетен по някакъв начин. Примерно финансово по този начин. Да, предсакват другите под ниското ниво. След това предсаква целият спорт. Защото ето, ЦСКА го няма. Славия няма. Академик вече го няма. Локомотив. Сега започва да се създава, то няма мъжки отбори. В тези години имаш 6 отбора в България в Агрупа. В София само. София само. Покойния Симон Варчев, Мирна Пархамова, викаше, не мога да вика, писна ми да вика да идам по 6 пъти в София от Варна. Най-далена далечната дестинация. А сега има един отбор в София, който също трудно не се знае, бори с зъби и ногти да оцелее. Е, това ли е цената да платиш? Коя плащаме цената? ЦСКА, женски отбор, няма. Левски, женски отбор, няма.